състезателната игра с родителите на трета група. На Сашко, на Ники, на Яворчо, Иван Христов, Маги, Петя и Вени. Заповядайте. Той сигурно е виждан да отива. Е, сигурно е. Спортната игра включва ходене по пейка с чадърски скок, странично ходене по мъже, в което ще се включат и родителите, което е също чадърче така. Вие тактовте и майки им помагате. След това прибирате чадърчето, вземате топка от коша, вие слагате на посоченото място. Малките футболисти стрелят, а големите полагат на вратата. Родителите вземат децата и тичат обратно, за да кръпнат следващите. И така, готови ли сме? Внимание!